За пета поредна година от 19 до 21 септември в село Шишковци се провежда Международния фестивал Балканска черга 2015. 139 групи, български състави и групи от Сърбия и Македония участват тази година в фестивала, който беше официално открит днес. Това е фестивал на балканската черга, майсторската скара и домашната ракия, фолклора и занаятите. Добре дошли на тази годишният международен фестивал Балканска черга 2015 година, който ще ви заради с настроение и положителни емоции и ще ви пренесе в не чак толкова далечното минало. Тази година фолклорните изпълнители се изявяват на нова сцена, а фестивалът е подпомогнат от проект за трансгранично сътрудничество с Сърбия. Балканска черга по традиция се провежда в центъра на селото на Майстора. Целта на фестивала според организаторите от Сдружение Роден край е да покажат бита и обичаите на Балканския регион. Аз съм щастлив да ви посрещна за пети пореден път в нашето китно и хубаво село. Щастлив съм, че ние успяхме цяло село за 5 години подред да покажем, че сме център на културата в общината. Ние успяхме да покажем, че съхраняваме всичко българско. Едно изживяване, едно преживяване, което може да се случи само в Шишковци. Тук, за вас. И това, което искам да споделя с вас. Винаги ме питат, защо точно в Шишковци е Балканска черга? Къде могат да се видят най-хубавите момичета? Къде може да се види Мис Кюстендилска пролет 2013-2015? Къде може да видим едни плодородни ниви с невероятни плодове, които могат да си купите тук отзад? С трудолюбиви хора. За занаятчиите тази година са изградени шатри, в които се демонстрират автентични занаяти. В сътрудничество с Регионалния исторически музей се демонстрира процеса на тъчане от преди 8000 години с помощта на реконструиран дървен стан, където основата е опъната чрез тежести. Той отвесен и е познат по нашите земи от новокаменната епоха, 7000 години преди Христа. И днес в Шишковци беше показана изложба на черги от България, Сърбия и Македония, както изложба на картини на студентите от Националната художествена академия и демонстрация на варене на ракия. На Шишковци, на жителите показваме как се на времето нашите майки, пък и ние сме тъчали черги, чаршафи, бухчи, кърпи. Момичета, какво ще представите? Ще пеем. Харесва ли ви тук в Шишковци? Да. Знаете ли как се казва този празник, който събира всички днес тук? Да. Балканска черга. По-често да правите такива празници и да почитате старите хора. Едно от най-хубавите от цялата околия. 3 дена празник. И тази година в програмата на фестивала Балканска черга е конкурса за сладкарски изделия, зелници и баници, както и турнира народни борби за агне с участието на девойки и младежи.